Вие ли каза, че вие с батко сте бати гадните пичове? Гаден пич. Керпеден ли? Керпеден, знаеш какво? Знаеш какво значи керпеден, Киро? Не. Къде да знаеш? Не знаеш. Става, защото съм много далече от това нещо. От кое? От керпеден или е какво? Как мога да кажеш, че далече от нещо, което не знаеш какво означава? След като не знаеш какво означава. След като не знаеш какво означава, значи си. Това значи си гаден пич. На 5-6 години? Гаден пич, той ще дойде, ще му загрее врата. Скъзме. Студено ли е матч? Кажи, гаден пич. Имаш ли някакви желания? Нещо ти донеса ли? Не. Студена напитка? Водичка? Хубаво питие? Не. Сладко нещо? Е, гаден пич, ти базикаш с нас, бе. Ето, го виж. Стани, покажи едно време в Америка как ги правихме.